Обещанията се дават за да се спазват, са казали мъдрите хора. И ние се придържаме към техните съвети. След като обзора на случилото се в груповата фаза на Лига Европа получи 150 харесвани от вас в рамките на 24 часа, за което сме ви супер благодарни, ние ви предоставяме обещаното видео и за турнира Лига на конференциите. Аз съм Ники, вие гледате канала Board the Game. Останете с нас! Започваме от началото. Група А, в която факта, е, че Истанбул Башак Шехир успя да спечели борбата за първата позиция с Фиорентина, за мен е впечатляващ. Този турски тим играе много стабилно от началото на този сезон, от началото на миналия и във вътрешното първенство и в Европа и сега се класира директно за осми на финалите на Лигата на конференциите. При Фиорентина не е станало нищо драматично, не можем да говорим за голямо разочарование. Все пак виолетовите имат еднакъв актив от точки, продължават като във втори, в групата е остават един от отборите с по-добри шансове за крайен триумф на преварата. Напълно спрямо очакванията, трета и четвърта позиция в тази група заеха тимовете на шотландския Харц и на Рига, който се отсрами печелейки две точки и то дори една от тях беше срещу Фиорентина. В група Б няма как да се изненадаме, че Уест има пълен актив от 18 точки на първата позиция, за синя точка за представяне спрямо очакванията. Все пак съперници на чуковете бяха неубедителни в последните години. Андерлейт, датския Силкеборг и ФКСБ. Разочарование за румънския тим, за съм поставил червен свят. Само две точки на последна позиция. Силкеборг за мен завършва на трета позиция, което е напълно окей, okay, макар че трета позиция в Лига на конференциите те праща извън Европа. Няма вече четвърти турнир, в който да се Движиш заради третата позиция. За мен класирането на Андерлех напред е успех, защото първо, че беше официализирано в последния кръг Андерлехт изпревари Силки Борг, второ, че просто Андерлех наистина в последните сезони не е онзи грант, онова чудовище, което преди около 10 години печелеше почти всеки сезон титлата в Белгия, така че за Андерлех това е една стъпка в правилната посока. В група С Виля Реал на първо място, убедително представене с 4 поредни победи, след това една точка от последните два мача, но разбира се, а това е обяснимо, Вилерал не хвърляше толкова много сили в надпреварата, докато вече при Лех Познан говориме за страхотно представяне. 9 точки, втора позиция и класиране към елиминациите от полския тим. А по Елбер с своите 7 точки, за мен се справи чудесно, завърши на трета позиция, но разочарованието тук е отново от последния тим. Австрия Виена очаквах, че австрийския грант ще бъде някакъв по-сериозен фактор, макар че е факт в последните вече, не знам, сигурно 15-20 години Австрия Виена няма някакви сериозни успехи дори у дома, пък още повече в Европа. Група Д беше една от най-оспорваните в лигата на конференциите. Предполагам и неочаквано успорвана и непредвидима до последно за много от вас, скъпи приятели, които гледате това видео. Ница все пак зае първата позиция с 9 точки, но за мен това е представяне спрямо очакванията. Аз самия вярвах, че орлетата от Лазурния бряг ще продължат напред и дори в крайна сметка доста се затрудниха. Но определено за мен е впечатляващо това, което направи Партизан, вземайки на втората позиция с 9 точки, най-вече защото го направи пред един от фаворитите, да кажем абсолютният фаворит в групата Кьон, който остана трети с 8 точки. Дори ако не ме лъжа мета, Сръбския грант спечели гостуванеци в Германия, което само по себе си показва колко силно беше представенето в тази група Д. За партизан Кион разочарова. Дойдоха му в повече мачовете на този тим напоследък. Това си личи от гледна точка на енергия, ентусиазъм, свежест, които липсват в а, някои мачове на Кьон в последния месец, месец и половина. Дори в Бундеслигата това се видя. Четвъртата позиция на Словацко е а, напълно нормална, дори с 5 точки, някои доста резултатни мачове. Словацко допринесе именно за а, непредвидимостта в тази група, но Кьол е разочарованието. В група е Азеталкмар. Няма с какво да ни изненада, че завърши на първо място с 15 точки и миналия сезон беше силен в Ередивизии за Азетал. Също може да се каже, представяне спрямо очакванията и за третия половни масо с 7 точки, както и за последния Вадоц с две точки, но впечатляващото тук е представянето на Днипро. 1 едно за мен с 10 точки в класирането от такава гледна точка. Кипърските фенове на Аполлон Масо вероятно са разочаровани вярвали са, че при Днипро и Вадоц, предвид, че Днипро не е в някаква невероятна форма, не е направил някаква невероятна подготовка и очакванията бяха този тим да има затруднения. Вероятно в Аполлон си мислели, че това е шанс за продължаване към елиминациите, но той беше изпуснат Днипро, обаче категорично надскочи моите очаквания, класирайки се за следващата фаза. В група е в страхотни изяви от Юр Горден за пореден път следя внимателно този тим в последните две години мога да кажа следя резултатите развитието му реално от такава гледна точка не е супер изненаващо, че Юр Горден е на първо място но няма как да подмине факта че говорим за 16 точки от възможни 18 за това зелена точка срещу Юр Горден Гент успя в последния кръг да продължи напред спечели домакинството си на Моде в директна битка за втората позиция с категорично 4 на 0 но все пак Гент дори предвид колко силно беше началото на сезона в Белгийския шампионат, не мисля, че изненадва с продължаването си напред. Това беше очаквано, но Молде за мен е разочарование, именно защото очаквах, че Молде, който мачка в Норвегия, в последния кръг в Белгия ще се справи по-добре и дори няма да загуби. Признавам си го безбойно. Очакванията ми бяха разбити на пух и прах. Молде разочарова за мен, отпадайки от турнира. Шамрок Ровърс на напълно очаквана последна позиция с две точки. В група G признавам, не очаквах, че Клуш ще продължи напред. Мислех, че Славия Прага на 100% ще бъде един от двата отбора, които се класират за елиминациите. Само, че чешкият тим поне мен разочарова, затова поставям червена точка, само 8 точки на трето място. Скромния Балкани пак е успех, че взе 4 точки. Нормално завърши на последна позиция, но Клуш за мен е впечатляващото представяне в тази група G. Аз и вас спор също мислех, че ще бъде един от двата отбора, които продължават напред, защото този турски тим първо, че има качествени футболисти, второ, че играе много успешно у дома и гостуванията там са супер неприятни за всички негови съперници, така че а, това за мен е представяне спрямо очакванията. В група H не мога да кажа, че има някакви огромни изненади, но все пак признавам, че за мен факта, че Базел остава на втора позиция, все пак това е Базел, който само довреди 5-6-7 години се бореше за първо място в груповата фаза на Лига Европа в своите групи, докато сега не успява да завърши на първо място в група от Лига на конференците. Тоест, Слован, брат и слава за мен. И двата отбора събраха по 11 точки, но Слован се справи чудесно, печеляйки групата, а пък Базел остана на втора позиция и все пак... За мен това е някакъв вид разочарование. Абсолютно очаквано представяне от Пюник и Жалгирис. Дори позициите да бяха обратни. Литовският тим да беше трети, арменският четвърти. Пак ще да им сложа сини точки срещу имената. Припомням ви, че от Лига Европа в Лигата на конференциите за елиминациите слизат Бодю Глинт, Ая Кларнака, Лудогорец, Прага, Шериф Тираспол, Лацио, Карабах и Травзон Спор. Защо пък не и другия римски грант през този сезон, след като се подигра на Рома, че е спечели уж незначителния турнир Лигата на конференциите, сега пък Лацио да го направи. Ще бъде интересно, но след като знаете всички отбори, които продължават от груповата фаза към елиминациите и тези, които идват от Лига Европа, напишете ни в коментарите кой е вашия фаворит, може би кои са вашите фаворити, защото все още отборите са доста, така че напишете ни, ако искате и по 3-4 имена на отборите, които мислите, че ще триумфират в надпреварата. Не забравяйте, харесате епизода, да го споделяте, оставете, разбира се, коментара си и станете Наши последователи преследваме цел от 6000 до Световното първенство в Катар. До нови срещи!